Какво ти е? Защо ти е гадно? Натискай, айде. Ти крачето. Давай, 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 давай. Ще падне. Обърни го. Айде превърти педалите сега. Давай, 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 давай. Давай. Превърти. Така, бутни го точно така. Както преди малко. Давай, давай. Айде бутни, да можеш. Така, превърти. Хайде, моля те да покажем на тати колко си добра да е. Дай, точно така. Браво на момичето. Хайде де. Айде пак. Давай. Айде пак. Знаеш как. Давай. С краче го бутни. Хубаво ли е?